О, в комбат. Вкусно съм. Бомба. Добре, айде тръгнахме. Там ли ще го бия на място? Няма, той ще дойде, бе. Кой Кога? ще дойде, ще спални пет Нали тифа? ще Не, убие това ще ни избият. Ще ни пет избият. човека ще убие, бе. Някой хънтър? Дадох ти мисдирекшен, ама то Славичко. Внимай, ферен на файера. Гардовете вече имат агро. Да, те просто имат много агро. Дай, Бърчо, дърпай го. Дърпай го. Мисдирекшените. И внимайте. И слади на след това и ти. Райда по пътеката. Някой има ли маркнат? Не. Неос. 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 Неос ява до мен някъде. Имаше един кардешен. Аз имам, да. Добре, сега като умреш, се дигаш. Кастърите... Ама чакай първо да взема моба, не се дигай веднага. Кастърите си не марка, момчета. Всички хънтери и всичко глупости. Рена файера. Обръщаме се на демона. Давай по демона. Да се рискам ли? Дигай се. Да, да, дигай се. Хероизми. Е, верно ли пусна на едно фар точка си дигна? Бърт, бърт! Чем да му шо... Им... А, добре. Батлшот! Рена фаер! Мъщна да е марка? А, добре. Далеч от Рена фаер, че боли от него. Отчето! Киорчо за 77 позиция. Да вдигне арбапсите му, дигне някой. Дигни го. Дарена на файра далече от него, момчето. Не го си дигам. Добре, аз съм. Убивам Инферно. Да, нервейте, ако... Дигнете попа. Съм малко раз. Когато маш? Попа. Комбатрес като остане, като му слезне духчето. Дигам го. Целия ренч на, на Думгарда. А може ще може ли не, брат? Еми, ай. Рена Файер, макс ренч с него. Мръднете, мръднете. Малко съм върш. И Вакс, да ела малко назад. До умената. Повече няма да дигате никого. Ела и... малко назад да пробваме да го славим в тия мобове там. Горе. Само бос, барабани. Наври се в мобовете като мреж да видим дали ще го вземат. Ако го вземат да си седи там. Добре. Така. Закарвам го при мобовете. Да, мобовете го успяват на файер. Потом на мобовете. Бият ли? Само те ли го бият? А, да, на Бутхин, на Ивакен го оставя. Елирик, отивай на, на кравите го оставя горе. Не, няма да му май втори да вземе. Дой, ела, ако не ме... Елирик и оранжево, оранжево, зад тебе. Отиве ми боса. Тихо, без такива коментари, момчета. Стига си ти вика леве, брат. Отиве ми боса. То фана мотчето поради някаква причина. Добре, взе го. Арена Файер от боса, внимайте. А, че тъги. Ай, град сме. Ай, град сме. Попе умря. О, JK, бро.